Audio Jungle.
sad evo. Ovdje šta sam sam pofizijan uvečiš. Ovdje sam robotin. Posle ja što zna na česta da učiš. Što je kamera? Ne dičem kamera dičem kozmoška, kamera dičem. Ja Снимки. Да. Къде е музиката? Що не свири? Да свири музиката? Аз ще сложа. Аз после ще сложа музика, брат. Свирете! Дай на брат, на назад. Герече, бъде чак. Кръстички. Дай на здраве. Wow.
ești baba să extin către romeasă? Cu pătea la drajul? Thank you.
малко тъй. Да говори! Да говори!
Thank you.
tiši Eva Beandri se sara Mogi mogu dana Sinte dane lana Suko tiši Eva Beandri se sara Mogi mogu dana Sinte dane lana Suko mie
srednji gosti, a pod svetim oko toga, gdje se rotira za dužem štata, date ga malo, dajte šans. Ajde, sviđi zajedno.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
počnemo.
Благодарим ви много, благодарим се си на оркестъра. Thank you.
За мъженица. Има ли бъдане? Има ли посене? Вече ти ли мани? Не, не, не. Thank you.
И цяло за двамата брата. Нали? Ама, нещо да пръска, да пръска. Няма да пръска, да пръска. Двойка, двойка. Двойка, айде. Thank you.
Много ви благодарим. Следващия път пак ще има. За другия дете, айде. Като си трябва да дойдеш, ще викам да гради цяло. Има празни салони. Нека всички да седнат по местата, за да може да се мират точно на човека, който трябва да бъде там. Моля ви. Петъл, 20, 40, 50.
За цял Цибет, де е жив и здрав. И много да здрави направи със зетя. Обвинеш! Да, ти си лео! Де е жив и здрав за цялото семейство. Киян, на байче си да изчаме патроли. Да, обвинеш! Увалю! Убить кого-то чао! Так, четыре сына! Дай жив и драв! Убить кого-то чао! Чао! Чонкос! Да, Байсия! Чих играта! Уалис! От село Патио! Тирисия! Чих играта! Има на тях ти роби и кина, дела Тирисия!
Сега, специално за тоя, че за Емил, акета, може да увеличиш малко, акета, че да увелича малко, увеличи малко. Ей, акета, добре, нормално. Той е в тези две марите изток. Дай ли ти пари? Аз този имам пари, да дадам към франи тогава. Хайде на деветка, колега, ламе дори. Деветка. Много специално спил. Ей, ей! Я улик, а как заразика?
Ja da pratim cigarski rad, ti. Da, prigadira! Pa je bilo, ovo kad ima rad prigadnika, treba si jednom ovaj ministru, kada će ne mogu zjetu, da. I su upratio treću. Da, 20 euro. Mi čaj sigurni i meda. Da, ti si sjeo, da je živo i drago. Mi se potrebno ste pa nije tebat. Hej! Alu! Я живу от него. Никакие слова, я
Vamos! Obitos de Judas Tarzan! Música de Tatiri, né? Quero pincel, assim, já
Kako ste vam neka? Kajte cijete? Ili se? I poradite mi mi diga o sabedu. Ili se? Kako ste živi dragi? U vatru ste vam... U vatru ste vam nasa. Чим ти сеял? Дай живо трава.
една на Божна песен. Ти си щастлив, е човече, ти разбери. Hey!
da ste živi i zdravi. I da se radot i da ponovom čeće, hej! Baba Elena je dobi, baba Elena! Gde je babu, pomničke? I... Pogojno na sestričke. Здравко тука. Дарява се за бай Елена. Нейният внук. Това е вторият внук на Бимсе, на вторият син на Бимсе и Биета. Така. Бай парите, пока видим за какво ще стане. Дали ще има кисет, дали няма да ме има кисет. А дашката на бай Елена дава парите. Кисек няма да има. Дай вземам пари по кисек да се видим сега. Сватба за милиони. Дайла чим бори. Ало, и веца. И дуйте как амарана. Амарана ме не дуйте да джене. Дайла чим бори. Това не му. Пари дивят. Ладно. Yeah.
120, 140, 160, 180, 200 лева дава баба Елена. Баба Елена, да ти си имаш дело още 200 години. Да ме радваш и да ние да ти се радваме. Така, айди ти тек пак сеща, бе. Айди, праща. Thank you.
Πάντα. Πάει, μόνο. Ουρκινά, αυτό. Wallis. Wallis. Bazinga. Bazinga. Hey, hey. Au, musicati. Hey, na sera che sarà te, so che sto cazzo. Barbarista da Bazinga che ti tale. Barbarista. Na Не знам, си намерете си тема бира. Ако трябва, ще го помните. Какво е това? Аз си тема бира ли ще пия тук или си топла бира? А? Давайте сега, си тема бира искам. 20, 40, 50, 100. Ти сега ще си правиш с мен? Magazine kicik. Девятка, дай 5 лева, дай 5 лева музыкант.
А? А, ми... Ки чека криза! Ки чека криза!
Добре, не, чакай бе, само казвам да си жив и здрав. Айде продължаваме напред. Най-специалният човек на дисавията. Най-специалният човек на дисавията, защото много му помага тази. Продължаваме ли, братче? 100, до тук 100, 150. Ти чека какъв дека, базов ли? Айде. Yes.